Şaka var. Алло. Алло. Костана, что затваряешь телефона, Селян, дур. А что за то, что затворил, пидорас? Просто так. Пидорас, считай, бог где-то амчике. Деда ми говорит, а турки я тебя разбирам. Откъде ли? Аз съм от Шумен. Аз сега те стигам в Шумен. Смотан, какво говориш ти, бе? Ари, излез в центъра. Ти не знаеш къде се намира центъра. Мухло, Селян, дур такъв. Дай бъга, чакай. Так, дай бъга. Какво стана, бе? Какво казваш? Путко казвам. Ти как се казваш, бе? Чакай, бе. Как ще ти имаш ли? Кой има? Как ще ти имаш ли? Не те разбирам, бе. Как ще ти имаш ли? Как ти скали? Тук е пълно с амджик, бе. Ела бе, ка запознаем се за амджик, тук. Амджик да кили. Ти как се казваш, бе? Моля? Как се казваш? Аз ли, бе? Да. Сега, на теб кой те интересува? На теб? Ти знае ли точно? Абе, Смотан. Какво стана, бе, педара? Не ядосвай, ще те има майка. Майка ти? Баба, ти се щупи, хуя. Педара, смотана, амджик педара. Затварям, защото ще те ибат газа, сега отивам в... Кое село си ти, бе, Селян? Кое село си ти, бе, Смотан? Аз ли, бе? Да, Смотан, същия. Аз от София, пидорас. София, бе, да, еба, гъта ти, да, еба, простак, да, еба. Да, еба майка ти, да, еба. И аз твоята, да, еба. Умре! Ще те еба в гъта. Ама нали ще те еба? Мъква е, Смотан. Амджик педрас. Мухло.